Здравейте, приятели! Добре дошли в новото ми видео. Днес ще ви покажа всички мои гривни, които продавам, но този път не съм сама, а съм с моята приятелка Тада Ева. Кажи нещо. Здравейте, хора! Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, да напишете в коментарите дали ви харесва И да ударите един мощен лайк на видеото. Нека да започваме и само да ви кажем, че двете сме казали, че ще има giveaway. Да. На 3 гривни. Които няма да още да ви ги кажем. Да, накрая. Така, нека да гледайте започваме. видеото до края. Да. Така, първото нещо е тези 3 пръстенчета в комплект с звездичка. Има розово, синьо и лилаво за 3 лева. Следващата гривна е тази с буква А, лилавичка, пак за 3 лева, много сладка. Следващата гривна е тази за 2,50 с цветенце, чисто бяла, така че много, мисля, че е много сладка. Следващата е тази с буква П. Да. С буква П за 3 лева. Тя има сърчица и е такава синя. Има и 2 звездички. И хора, не забравяйте да пишете също в коментарите коя най-много ви харесва. Да, от всичките. Следващата гривна е тази с буква В, чисто синичка за 2,20 с 2 сърчица. Само да вметна, че всички гривни са ръчна изработка. Така че, да. Следващата гривна е тази за 2,50, която е чисто жълтичка и е доста малък размер, но да, за малки деца. Имаме и големи, но ще стигнем до тях. Следващото е тази гривна с пръстен за 3,50. Синички са и двете и са така матчинг. Следващата има тук 2 гривни за най-добри приятели. Ако виждате, тук е розово, а на другото е синьо и тук. Да, струва 4 левчета. Да. Следващата е тази, която... Късметлийска за момиченца. Да, за момиченца има, защото има 4-листна детелинка. Това 2,50, розово-бяла. Следващата е тази много хубава, разноцветна, в момичешки цветове с буквата С. Струва 2,50. Следващата е тази, която струва 2,40 и е розовичка с малки бели манистенца. Много е мъничка, сладичка. Да. Следващата е тази, която е по-големичка. С по-големи маниста. Тя струва 3 лева, има пеперутки и големи елементи. Следващата е доста шаренка, с една метална пеперутка в цветен дъгата, струва 2,50 левчета. Другата гривна е една такава. Ако не виждате, това е зарче и вътре има много различни неща. Лилава гривна. Да, 4-5, зарчето е такова и може, ако пишете в коментарите дали искате да направим още едно видео с други неща, абонирайте се на канала и пишете. В коментарите, да. Тази струва 2,50. Следващото нещо е тази гривна с пръстен синьо-розова в комплект за 3,50. Следващото нещо е тази гривна за 2,50 с всякакви видове маниста, което пак е късметлийска заради 400 детелинки. Струва 2,50. Следващата е една гривна с пръстенце комплект и е с звездички. Не знам дали виждате. Ето тук са звездичките. Има и на синя. Има и синя, да, тя е синя. 4 лева, да. Така, тя приятелката ме чизни някъде за малко. Аз продължавам. Ето следващата гривна е тази много сладка синя с синьо сърчице за 2,50 с 2 перли. Следващата е много специална. Вече тук започваме с по-големите разфасовки, опаковки. Първата ето тази двойна
Както виждате, тя е много трудно да се направи, така че... Да. Струва 3 лева, тя е лилавичко. Следващата ето тази, пак 3 лева, която е с пак двойна гривна и е с звездички. Следващата е една такава с пеперутка. Забелязвате. Шарена, има и златни маниста. Да, и струва 2,50. 2,50, да. Следващата ето тази чисто черна с окол, за да ви предпазва, струва 2,50. Следващата... да. Следващата е... Не, чак. Следващата ето тази. Тези ще са. Която струва 2,50. Шареничко. Много хубаво. Мисля, че ще се хареса. Да, и за цветен дъгата. Другата гривна е една розовичка за момичета и с малки звездички розови, която е за 3,50 и е много готино за малко момиче или голямо. Както нас. Следващата е тази, която е детска в цветен дъгата. Шаренка за 3 лева. Следващата гривна е тази за 2,50, която е жълто-синя с звездички. Мисля, че другата е тая е с буквичката А. И е супер готина за големи момичета, които се казват Александра и Антуана. Да. И такива. За 3 лева. Следващата гривна е тази за 2,50 с много голям панделка, много голяма. И е много сладичка. Да. И следващата е една лилава. Чисто лилава, която е супер готина за малка деца. Да, струва 2,50. Да. Тя е много малък размер за дечица. Следващата е тази с плоски маниста, която струва 3 лева. И мисля, че е много сладичка. Така, също има подарък към тази гривна, именно стикър на шимпанзини и бананини в същите цветове като самата гривничка, ако забелязвате. И я продаваме в комплект и струва... Не, тя не се плаща, тя е подарък. И следващата гривна е една такава, която 3 лева. това само, да, 3 лева. Тя е шаренка. Следващата ето тази, която е същия модел като тази, само че е малко по-малка и с други цветове. Струва 2,50. Тя е розово-зелена с звездички. Следващата е една момчешка за много малко бебче, която е за малка дечица. За 2,50 с пак е късметлийска и е с 40 детелинка. Следващото нещо е тази много хубава гривна с такива стъклени маниста за 3,50. Те розови и сини са. И има и звездички. Да, много хубаво. За големи. Следващата е една с пак звездички, само че шарена с шарени звездички. Да. Да, има и перли също, както виждате. Струва 3 лева. Тя е за големи, защото е голям размер. Същата е тази, която е за бебенца, чисто розовка, за 2,50 с такива много хубави млечни цветове. Добре. Следващата е една пак с не че с звездички, а е пеперутки, да, шарени жълто-розови. Да, за 3 лева. Да. Следващата е тази много хубавичка, жълто-розова гривна за 3 лева. Такива стъклени листа. Другата е
много яка. Да, с буквата М. Да. Или W, но то И няма струва значение. 3 лева. Да. А следващата, аз тази не знам дали казах, но 3 лева и тя. Следващата е ето тази, която струва 3,50. Тя е с лилави стъклени маниста и ето такива много интересни тънки маниста. Другата е една шарена с да. И е с някакви топченца. За 3 лева. Да. Тя е за големи. Същата е тази, която е бебешка, чисто лилавичка, за 3 лева също, с такива млечни цветове, много сладка. Следващото нещо е ето тази гривна с комплект пръстен, която е розова и е с звездички, която струва 3,50. И постанаха точно тези двете. Това е веришка за телефон, която струва 3,50. Много хубава шарена. Да ви кажа, че това е същото. Веришка пак за телефон, само че е с различни пак цветове. Лилаво, синьо звездички. и розово. Да. Пък Тя да ви кажем струва 3,50. и да ви кажем за giveaway. Така. Първата е тая шарената за giveaway. Да, те са безплатни, получавате на giveaway все пак. Значи, същата ето тази, много хубавичко. И тая Следната е червено-синьо, която е супер готина. И ще... Условията са просто да се абонирате за канала, да лайкнете видеото и това е. И трябва и другата седмица ще изтеглим победителите, така че... Пишете в коментарите. Не, всъщност нужно е просто само да лайкнете видеото или да коментирате едно от двете и ще изтеглим всичките победители и ще раздадем наградите. И само да кажем, че пишете също в коментарите. Също пак да направим такова видео, ако искате. Парфюмче. Виждане! Чао!